Почна ли така? Колко е близо? Много близо. Тръскай. Не тук. Тук не го ща. Там си го слагай. Ти страничното няма ли да го махнеш? Ще го махна. Значи ще има. Ще има Галинчо. Ще поставя да им бащаните. Пресен гърдеш сякаш. Пресен гърдеш сякаш. Та с череми оставих. Така, почна ли да я градят? Значи намират от някъде сега. Чай да има. Кой има на тъй? Пила. Пила колко искаш. Ако не намерим майката, ще снимаме. Търтя има. Тъй. Това не я видях така. Тук има еднодневни яйца. Няма завърти. Тук не я виждам. Няма я. Тук само пилове ще вари, нищо не вари. Чай да видим колко венец имат. Това за го прави пило.
Има нектар. Щом има нектар, значи се продължава да снася майката. Щом има приток. Всички мънинки ще ги изместиш назад. Дето са изградени. Тук може да е. Не се вижда сякаш. Има ли ето? Тя с бялата точка така трябва. Да. Не снимаш. Сега аз там гледам. Маларе. Няма е тук. Някои бели се връщат някои. Какво се виждат? Което е бялото. Прашец. Има. Пиво има. Първа трябва да е. Тежка е. Ти трябваше да ги броим колко са, но айде навръщаме. Трябва да направя на рамките място за отваряне. Ти си може да изнесеш по-към края. Трябваше да си оставиш място, но нищо това е. Ние доближае напълно, за да знаеш, че трябва да изместиш. Чакай сега. Това не само си метка ще има. Тя се прави запаса от една страна. Не от моята страна. Що те иска? Или земелец. Значи ние сме я прескочили. Не сме я видели. Майката ли? Да. О, чакай да снимам така, да ги снимам на приелката. Такъв различни прашеци носят. Жълт, бял. Чисто бял паркет. Венци. Значи пилото до там, тъй ли? Тъй. Средата си е много слайд, го прави пилото. Се майне от сега. Не знам ти как се занимавам старо. Нямам хабир как трябва да бъдат тез. При мен не знам как трябва да бъдат, или остави ги те както си. Знаят те са както Мед, си. пресваме така. Тук се излюпило пилото. И почва мед да слагаме. Ами тъс ще ме оставя да зареждат. Тук първите не ги работи. Махай. Не мога ги махам. Що? Това не е случайно нещо. Що не ги работи? Натиска въздушно с главата. Тук има много ток. От пръската. Я дай първа рамка, не съм я дигал как се ме сложил. Залепнала. То няма никой, бе. Няма. Дълбоки лейки за мед. Прашец бяха слагали тук по едно време. Що няма? Нека да има като въздушно преграда.
Снимете. Onde vê? Надо разыгрывать. Тези остави там. Тези оставям, да. Да, Две, оставиш две ги. оставих с медец. Да продължава с игралче. Тази вече е изпило. Има ли място с нас, Аниве? Сякаш има. Добре. Тук има прошец от тази страна. Добре, има място. Къде е майката? Где е? Дай ми я, дигни ми следващата рамка. Тя се завъртя отиде от Чакай. другата страна. Но май нищо точката и не ми я реса. Отиде от другата страна. Море. Изтъркана е точката. Не назад, назад да. Назад. Назад. Къде не мога да не виждам? Айде. Айде. Ай майната я. Дванайсет минути стана. Чакай си им причах да влизат и излизат. Значи има 6-7 км ще има преди, ама и точно. Сега тиско ще ги И правиш. преградната ска не взех. Неща ще видя. Аба, има време преградна дъска, ще сложи бе. Чакай да я Сега, бъде. тук с правилната няма да са. Тя е махни. Сега се прави. Да. Чакай се. Да, то се поправим да са тук. Ама много кривата са ни. И ми виж някой друга тогава. Чача. То с първа ще я сложа. Как първо? Няма ли да я триеш? Не, то с не. Трябва имат запас века. Тук две А, то рамки. там имаш една. Ама Отпред. чакай, служи там да го градят евентуално, ако иска майката да снася. Тук служи една рамка тук. Чули? Тук служи на празно. Чакай се. Може да искат майката да Не, иска. не, не. Няма за кога да крадат. Тя Тя служи. снася, чай се, тук са 3, 4, 5 рамки ще снася. Нищо, малко е. Теля. Малко е, служи една. Те са да Ако сложа. трябва ептен празна е служи, викаш крива я. Тя е кривата май. Аз ще През една го не става ли там? През две де? С медец? Да. Айде с Става, по-малки става. лейките, що не. С медец? Две не беше лошо. Не сложиш, ама нищо. Що не сложиш още една да се изсуши? Ти ако трябваше, тук служи още една. Тук на място на с меда служи с една. Ако градят, като не градят, Две рамки, не. Те имат надолу, те самите да ги градят. Те с рамки не са доизградени додолу. има през една, няма смисъл да те слагаш сега. Там. Ти я слагаш през една. То скрива, не ще сложа тъс. Ти сложим с меда и с последна я слагаш. Що? Няма смисъл.
Айсберг Кифович.